казвам него и по друга причина, за да видите отбор номер 1 на България за 2023 година. Абсолютно безапелационно. С 940 точки. Националният отбор на България по шахмат за жени. Европейските шампионки на Антоанета Стефанова, Добил Салилова, Виктория Ранева, Гергана Пейчева и Дарослава Кръстева. Част от съдиците от отбора логично са в чужбина и се готвят за нови големи победи. Тук при нас вече са Добил Салимова и Виктория Радева. А аз имам честа да видя и председателя на Българската спортна федерация по шахмат Милен Василев. Тук бих поканил и гросмайстор Петър Арнолов, треньорът им, за да могат всички заедно да получат тази награда. Защото знаете, че отборният успех наистина е плод на много хора. Първо ще дам думите на хората, които са за пример в отбора на спортните журналисти, след това те ще имат възможност да връчат наградата. Добър вечер, да те много бъдем всички. Много сме пълни да бъдем тук. Това на двамата, защото е истина. Така, искам да поздравя и безапелационния победител, който към предполагам, че зарадва абсолютно всички нас в края на годината с страхотно си представяне в Черна гора и докарвайки тази така първа европейска титла на българския шахмат още в цялата история. Пожелавам за следващите години имат все по-голяма конкуренция, да стигнат до по-голям връх, не само европейския и световен. И като казвам, по-голяма конкуренция визира в това, че българския колективен спорт на всяко едно ниво, мъже, жени, да имат все по-големи участия на големи първенства, за координат и по-големи конкуренции, съответно се дължат хората си от постигат. Успешна година на всички български спортисти през 2024 година и на вечени игрите в Париж. Надявам се да има сериозни знали и по-голям фокус участие. Добър вечер и мен. Аз съм кратко само. Първо казвам, че този формат на церемонията е страхотен и има предишни време, които бяха. И второ, че стига момичета, този е дански гамбит, който го направихте, карата се нататък, да побеждавате, да ви носите все така радост на всички спортисти, една успешна година, без контузии най-вече. И всеки да достигне това, което си е наумил, с което е тренирал, с което се е подготвил. Благодаря ви. Сега, Добрил и Виктория, да получат съкладката. Задължителната отборна снимка на двата отбора един до друг и още по-задължителните бурни аплодисменти за царениците на българския и на европейския шахмат. Специални поздрави на другите момичета. Ние ще имаме възможност да се виждаме с вас много често и съм убеден, че тези срещи ще стават все по-вълнуващи и за нас, и за вас. Имате думата, нека всяка една и всеки един от вас да каже по няколко думи. Ще помоля и по-срамежливите, които не искат да бъдат показвани за част от успеха, също да дадат, защото ги има на снимката с златните медали на Европейското първенство. Изключително благодарен съм за тази награда. На първо място искам да благодаря на вашите журналисти за това, че оценихте нашия успех. И благодаря на всички хора, които застанаха зад нашето семейство, Българската спортна шахматна федерация, че повярва в нас, изпратени на това европейско. И благодаря и на отбора за отборния дух, на треньора. Понякога треньорите остават в сянка, ако го нямаше Петър, този успех нямаше да бъде постигнат. И благодарение на вас всички спортисти, които сте тук, че прославяте България и давате най-доброто от себе си. Само вие знаете колко ви е трудно понякога. Но това, което аз съм научила през годините, човек колкото пъти да пада, той трябва да се изправя и вие показвате, че имате хъса, че имате волята. И за това сте на това ниво и наистина поклон пред вас, оценяваме това, което правите и ви благодаря. Тази награда. Това беше първа европейска титла в историята на България на отборно първенство. След много дългогодишно отсъствие от европейската шахматна сцена, се радваме, че се завърнахме за такъв грам и трясък. Радваме се, че този успех беше наистина страхотно отразен и по медиите и се радваме, че толкова много хора го оценяват, пожелават ни още повече върхове. Тази година е олимпийска година, да, освен Париж и в Унгария, където е шахматната олимпиада. И се надяваме успех от Будва и там. Благодарим на всички, които ме подкрепиха за този турнир, не само за този турнир. Благодарим на високата оценка за много.
Добре, от мен искам първо да благодаря на всички журналисти за тази награда, за тази висока оценка, за нас изключителна чест. Искам да благодаря на всички спортисти, защото спорта е това, което ни прославя по света. И да ви пожелавам още по-високи постижения през следващата година. И искам да благодаря на Българската спортна федерация за всички условия, които ни предоставиха. И на последно място да благодаря на всички момичета, на Виктория, на Бълкио, на Антонета, на Слава, Гергана, за тяхното раздаване, за техния труд през всичките тези години. И аз съм много щастлив, че да донесем толкова положителни емоции, изнесли на толкова смихте хора през завръщането си. Наистина ние не сме очаквали и сме изключително признателни за това. За шахмат тази година, но наистина тези момичета го заслужават, както в футболните, те и в индивидуалните представяния и на Виротило. Преди няколко дни стане четвърта на световното първенство. И искам да ви кажа, че ние не е страхотни спортисти за така малка държава, просто да респект. Благодаря.